Здравейте, ютуб, аз съм Ники Бонев. И това е 11 епизод на Guns and Robots. Ще каша много, ще кашлук непрекъснато, затова се извинявам, но няма как, болен съм. И сега сме говорили, нека видим битката. Насладете се на оръжията ми, които ще унищожат всеки робот. Освен ако не ми отмъкнат такива. Или не ме убият, което почти е възможно. 100 робот. И съм мрак на работата, бе. Игра с робот. Его! Това оръжие... Не го използвам. Използвам всички, освен едно. Видите ли, едното оръжие настреля, това, което настреля, не го използвам. Сега тука. Вижте, беда с целя, къв демидж взима. А представяте си като се прицеля. А представяте ли си сега? Кой ще го направя това? Отворен. Страйка. Или какво той мен ще ме направи? Шегувам се. Тая презара и атаком. Ала бе. Абе, на теб доста демидж ще взимам. На теб ще стрелям. По теб ще стрелям. Ти ли беше, бе? Къде? Аз. Това са оксидианци. Силно, мощно, унищожително оръжие. С унизители знаете ги. За тези, които за първ път гледат това. И ако не са играли въпросната игра. Добре, този мазно ще му взема кила. Чакай са, че ме стрелят от няколко страни. Да, сигурно. Добре. А сега на теб ще ти взема живота. Дет ме стреляш. Ала мила. Ще му убият. Добре, YouTube. Мисля, че ще закина. Майката. Мъртва съм. Помощ! Умрех. Добре. Мога да разчитам на моят Николас. Дано. Или пък не мога. Не мога, той но няма да се прави. Ара бе! Убий го! Ара губим! Да, къде? Какво стреля? Идиот! Мале. Край. Идиот, какво стреляш, тъпите подаръци? Подаръци ли по-важна или битката? Да, гати. Идиот. Снимам още една битка и свършва. Just Dream League. Утре ще снимам на Games. Да знаете. Народ се, кога ще снимам. Не знам кога ще снимам. Честно казвам, пока. Айде!
Мърчи се. Айде. Очаквам някакъв демидж. Няма нищо не взех. Само на един път. Ако взех малко повече по демидж. Топ там нека слезе. Окей, дали имаме шанс? Да, то ми взе. Тая поправка. Ако има, видите поправка и никой няма около вас, не я ставите така. Трябва да вземете. Дори да сте напълно, защото е така ви я взимат и за никъде. В лоша полза отива. Не отива в ваша полза. Леле, браво, уби го. Арса. Ми това е. Мисля, че имаме шанс. Не имаме шанс, пиеме. Те пичове са силни. Окей. Така. Ево така. Не ще го убият. Бомбата. И... Отзалагай, Аспа. Обезвреждай. Давай, браво, браво, момче. Браво. Колко бързо порастват и проумняват слабаците. Идвам да го точа. Ела ми са. Ще те разточа, ще те убия. Ще те убия! Крец на кило, бе! Да, умреш, ме! Крец! 3 кила! Крец, да умреш, ме! Да не се! Това ме псува. Аз съм ютубър. Няма си псуваш ютубъри. Шегувам се. Добре. Тук какво да сложа оръжие? Нещо, което се изстрелва. Бате, няма слагам нищо, аре, така ще го става. То пич, много силно, просто ги унищожихме. Много яка. Той точи, онзи изобщо нищо не направиш. Ето точи. Тоест в началото там, дето бяха на замъка, ги поточих и доста. Аре, до 30 секунди, ако не се съберат, спирам.
Добре, щом е дяволик тук, ще остана. Аре. Окей, срещу дяволик съм. Ирония. Малко смешно. Защото по принцип, като играя с него съм удрят. Карай. Чакай. Няма само се справиш, чакай. Да, видях. Не. Ето къде са? Ко бях що е, това Словак да го източиме. Точил е. То как е втори ранг? Как? Мале, то ще му кивне. Трябва да се бъра веднага. Как си направил? О, не. Добре, как си направил втори ранг така? Мале, този малко да ме очисти. Браво, то ще рейпър. Ни. Беги. Бягай, махай се от мен. Махай се. Ух, това е противно. Не е честно. Как се е направил така? На мен така ми е работа по принцип. Само че с други не е с това тяло и не е с шасито. Мале, то са... То са няма шанс. Не му позволявай. Но сега ако вземем поправка, край. Няма никой. Да. Тръгнал е. Мале. Окей. Ево. Мале, ако ще пишеш си тук. Бегай, няма шанс. You so silly, run! Къде?